Кои глаголи се използват с дрехи на френски език? Тоест, как да кажете обличам? Има няколко варианта. Je m'habille, je mets un vêtement, je porte et j'enfile. Ето няколко примера, за да видите как да използвате глаголите. Le matin, je m'habille. Сутрин се обличам. Je mets une robe. Обличам рокля. Следващия глагол, който може да използвате е porter. Je porte une robe. Нося рокля. Друг глагол, който французите използват, е глагола enfiler. Enfiler означава обличам, навличам. Глаголът идва от думата fil, което е конец. Примерно enfiler une aiguille. Вдявам игла. Глагола enfiler, j'enfile un vêtement, най-вече се използва, когато искате да подчертаете, че част от тялото преминава през самата дреха. Например, j'enfile un pantalon, обличам панталон. J'enfile un pull, обличам пуловер. J'enfile mes chaussettes, обувам си чорапите. Но не се казва, например, j'enfile un foulard, обличам шал. С шала се казва je mets un foulard, слагам шал. Или je porte un foulard, нося шал. Ако видеото ви е било полезно, споделете го с приятели.